Майката на първото бебе, родено в Бургас през новата година, избяга. Тя изостави дъщеричката си Иванка часове след като я роди. Болницата е поела административните грижи за детето, за да даде шанс на майката да размисли и да се върне за бебето си. Цеца Алексова разказва. Това е Иванка, която се роди в 4:45 сутринта на 1 януари. Така малката госпожица стана първото за 2015 година бебе на Бургас. Бебето е добре. Родено 2700, нормално, на термин, храни се, няма проблем. Като новородено, добре се справя с всичко. Часове по-късно е изоставена от майка си Катя, която напуснала болницата без да каже на лекарите дали изоставя Иванка само за няколко дни или за винаги. Бебето е третото дете в семейството от ромски происход. Случаят с изоставената Иванка, първото бебе на Бургас за 2015 година, не е прецедент. Според лекарите в бургаската болница много често майки от малцинствените групи, които имат повече от 2 деца, изоставят децата си в болницата, докато не дойде време да бъдат изписани официално. Тяхното оправдание това е, имат понеже повече деца и бързат да си гледат другите деца, но по принцип на 4-тия ден идват да си ги взимат. Не се отказват. Нали? Те, които искат да се откажат, още в първите дни се отказват. Тоест майката на Иванка не се отказва? Не. Официално нито се отказала, нито някакви други желания е заявила, просто напусна самоволно. До 4-тия ден я очакваме. Ако на 5 януари, първия работен ден от новата година, Катя не се появи, за да си вземе детето, ръководството на болницата е длъжно да информира Агенцията за закрила на детето, чието социални работници ще трябва да се погрижат за бъдещето на Иванка. За новините на Нова от Бургас, Цеца Алексова.